Здравейте, приятели! Аз съм Димо Димов. Вие сте с поредното видео от рубриката Advance FX. В момента по сметката, по която търгувам по сходен начин като на доверителното управление, имам една единствена позиция. Тя е в евро-долар. Тази графика на тази валутна двойка е показана тук. Това, което виждаме е седмична графика. Имаме много силен възходящ тренд. Това, което аз съм направил, минаваме на дневна графика. Съм купил. Като идеята е, че спадът от ето този връх е корективен по характер, така нареченото тривълно движение. И имаме особено днес доста силно така поскъпване на еврото спрямо долара. И ако така стои пазара, нищо чудно, в скоро време да видим тест на ето този връх. Така че именно това е, което съм заложил и аз. Ако отидем на... Нека да отидем на по-малка графика, нека на 4 часа примерно. Идеята е, че имаме движение, корекция и подновяване на движението. Това, което съм направил, съм взел позиция от две части. Първоначално тук, след като пазара падна и качи рязко нагоре, добавих към позицията. И първоначалният ми стоп беше ето тук, под ето това дъно. И след като пазара качи нагоре, преместих стопа на 0. Така че от тук нататък, каквото и да стане, най-малкото няма да загубя от тази позиция и ще оставя печалбата да расте до тогава, до когато няма някакви притеснителни сигнали. Именно по този начин аз търгувам, когато видя някаква фигура, заемам позиция и при първа възможност местя стопа на 0 и оттам нататък каквото стане. Честно казано, не се опитвам да в доверителното управление, което правя, не се опитвам да предугаждам пазара. Това, което правя, е аз търся различни фигури, които след като разпознавам тези фигури, имам ниво на влизане, имам ниво, където ми се разваля тази фигура и имаме ниво на потенциален таргет. Там, където потенциалният таргет е примерно 2 или 3 пъти повече от потенциалния риск, който нося, вземам позиция, т.е. тук всичко е въпрос на вероятности. И това, което се опитвам да правя в моята търговия, е да търгувам там, където според мен е по-вероятно пазара да върви в моята посока. Разбира се, не винаги успявам, но когато не познавам, гледам да режа загубите максимално бързо. Т.е. това, което правя, е един контрол на риска и нищо повече. Не се опитвам да прогнозирам пазара, къде ще ходи дългосрочно. Честно казано, това за мен не е толкова важно. Много добре знам, че когато се управляват рисковите правилно, и нещата ще се получат в дългосрочен план. Именно това правя в доверителното управление. Още веднъж ви дам линк, къде може да следите как се движи сметка, защото тази сметка, която ви показвам тук в ежеседмичните видеа, позициите, честно казано, може да бъдат съвсем други след един час. Но хората, които искат да видят как се движи сметката, отиват на сайта на carolbrokers.bg. От тук какво може да ви предложим? Доверително управление Advance FX. И тук има информация за услугата. И малко по-надолу как търгувам и какви са резултатите. Ако се кликне, има един линк отдолу, ако се кликне този линк, ще ви прехвърли към един сайт myfxbook.com, в който може да се разгледа как се е движила сметката. Това е движение на графиката. Червеното е по баланс, т.е. по затворени позиции, жълтото е по equity. И тук е, освен това, може да се видят много допълнителна информация и статистика. Като единственото, което няма да може да виждате, са текущите позиции, докато все още ги имаме, чакащите поръчки. В момента, в който обаче затворя позиция, тя веднага ще се появи в статистиката тук на този сайт. Така че още веднъж повтарям, това, което правя, е максимално контролиране на риска. Към момента от септември месец насам, доходността, която е, мисля, че е около, даже над 12%, а най-големият drawdown, който съм правил, е 3,17%.
Като drawdown не значи загуба, значи от най-високата достигната точка по баланс, колко най-много съм връщал назад. Тоест, аз може примерно да кажем да съм 7% примерно на печалба, но преди това примерно съм бил 10%. Така че от тия 10, като се извадят drawdown, който е 3% в конкретния случай, примерно ви дава, просто обяснявам как, какво представлява drawdown. Така че именно това ще се опитвам да правя в доверителното управление, стриктен контрол на риска и много добре знам, че в дългосрочен план това е ключа към успеха. Това беше за сега от мен. Ще се видим отново следващата седмица. Желая ви успех!